Как се казвате, господин? Ерджан Шабанов. Така, предния път ви дадох едни билки за главоболието. Да. Намаля ли? Намаля, направо изчезна. Изчезна главоболието. Преди ви е боляла доста глава. Ами болеше и много силни болки имаше. Да. Да. Добре. Имаше проблеми с сърцето? Имах. От 36 дена, как да ги изпих, няма такова нещо. Няма проблеми с сърцето. Сега, тук на крака имаше намалена чувствителност към дясното коляно. Да. Тя намаля ли? То не е излекувано. Не е излекувано, но като че ли намаля, защото чувствителността почна да се увеличава. Нали? Да. Повече започна се. Като пипнеш преди, нямаше тази чувствителност. А сега е по-добре. Сега като че ли е по-добре, да. Добре. Имахте алергия? Алергията, как да ви пиша аз? Алергията малко и тя намаля сигурно, обаче точно не мога да ви кажа за алергия. Не може да я усетите? Не мога да я усетя. Добре, сърбеж по кожата има? Не. Ими то това е алергия. Преди ви е сърбяла кожата? Ами да, преди сърбеше. А сега го няма. Добре, благодаря ви много. Аз се благодаря.